Добре дошли в моя свят. Дисни. Наследниците. Светът на наследниците. Добре. Чувствам се развълнувана и в същото време съм малко объркана. Какво точно е това колие носене? Представи си бала на Пепеляшка, фестивалът на глупците и чайното парти на Лудия Шапкар в едно, умножено по 6. Да, Али, можеш да си представиш каквото искаш. Колиенацията е церемония, на която получаваме наследствените си бижута. Стига да се докажем, няма оценки, минаваш или не. Ние си ги получихме преди години. Ето. Еха! Неловко! И сега за първи път ще освободят бижутата на злодейките. Освободят? Ами да, когато сте били преместени, събрали бижутата ви. В превод? Откраднали? За да ги пазят на сигурно. И сега Аурадон ще ви удостои с тях на тържествената колиенация. Ще ни дадат нашите бижута колко щедро. Какво? Гледай, дали не ги засенчи с този цвят? Сериозно? Този зелен цвят ти лепне. О, не! Прибавих му бибиди. Трябваше да изненада, за да освежите на ни. Няма нищо, Джейн. Страхотна съм. Ей, може да отива на бижуто ми. Чакай, не ли каза? Не сте и казали? Злодеи да крие бижуто ти. На острова е. Всички го търсиха. Но не го откриха. За теб няма да има бижу. Майка ми е една педя, живее в буркан и пак успява да ме тормози. Така е. Наистина ще тегне над цялата церемония. Благодарение на мама ще бъда аутсайдер. Отново. Но знаеш ли, няма да стане. Аз ще се върна на острова и ще открия това бижу. Е, добре. Аз ще дойда с теб. Не, Иви. Не искам да загазиш. А за теб няма проблем. Та нали съм дъщерята на най-злата жена в света? Знаеш, вечно загазвам. Ще намеря това бижу и никой, дори и майка ми няма да ме спре.